Здравейте, аз съм Мира. Това вече не е код 74, но това е ден 6 от това как един студент по актьорско майсторство работи в семейен бизнес. Днес е почивен ден, така че в почивните дни смятам да ви занимавам с мен. Днес ще въртим огън на края на деня и ще ви разкажа малко повече за това с какво се занимавам извън код 74. Аз съм студент по актьорско майсторство, вече това ми е първата година в Любен Гройс, но по принцип се занимавам с актьорско майсторство от 5 години. Един ден просто нещо се лигавих с една моя приятелка и разигравахме от тия испанските сериали, теленовелите. И ми стана толкова откровенно забавно и казах, знаеш ли какво? Дай да се запиша на актьорско майсторство и ако ми хареса, това ще запиша. Аз се влюбих се в процеса, влюбих се в сцената, влюбих се в целия хаос, който се случва в едно актьорско пространство. Влюбих се в хората, с които го правих. Беше най-хубавото място, на което съм била някога. И реших, че с това ще се занимавам дългосрочно. Кандидатствах в университет. Първата година не ме приеха, втората година вече станах достатъчно добра и ме приеха. Реших да се занимавам с това пълноценно и когато не съм в код 74, се занимавам с актьорски неща, а отскоро и с въртене на огън. По общи приятели попаднах на това, че можеш да въртиш огън. Те ми казаха, искаш ли да опиташ? Аз казах, дайте ми стафа, искам да опитам. Разбира се, много ясно как да не опитам. И се влюбих в това също. Така че ще изчакаме малко да се стъмни и отиваме пред Народния театър, защото там няма да запалим нищо и ще повъртим малко огън. Сега знаете някакви интересни неща за мен. Видяхте ме как въртя огън. Аз искам да видя моето легло, така че лека вечер от мен и ще се видим отново утре за ден 7.